Start. Don't wait for happiness, it's waste of time. Don't pray for good life, it's pointless. Don't pretend that you're good, it's always become worse. Accept the reality, become strong mentally. Only hide your fears, don't hide your tears. Love people who help you and have care of you. Remember, you're never alone, just be positive, because there is always hope for a better life. Превод. Не чакай за щастие. Това е загуба на време. Не се моли за добър живот. Безмислено е. Не се преструвай, че си добре. Винаги става по-зле. Приеми реалността. Стани силен умствено. Единствено кри твоите страхове. Не кри твоите сълзи. Обичай хората, които ти помагат и се грижат за теб. Запомни, ти никога не си сам. Просто бъди позитивен, защото винаги има надежда за по-добър живот. Thank you for Watch TV. Браво, много добро.